Здравейте! Преди броени дни аз и учениците на студио Музикална вълна Пловдив имахме възможността да се запознаем и докоснем до пеещото тяло на доктор Мартин Карнолски, специалист по сценично поведение за певци. За нас беше огромно удоволствие, почерпихме опит и се надявам това съвсем скоро да бъде забелязано на сцената. А сега следва да видите запечатани моменти от курсът на доктор Карнолски при нас. Кой ще даде определение за това какво е поклон? Що е то поклон? Както беше за жест. Поклонът е движение на тялото, което... Да. Благодарим на публиката, че са били наша публика. Да, но тук влизаме в такива нюанси, които не е задължително да е точно благодарност. Но така де, по-скоро би казал, това е предпоследния жест, който правим на сцената преди да излезем. Излизането е последния. И той изразява благодарност. Имаме различни версии на песните. Радиоверсия, концертна версия, студийна версия и така нататък. И те често пъти не са подходящи, не често, понякога не са подходящи да вземем радиоверсия за концерт и обратното. Но ако имаме такъв акомпанимент, който е с много дълъг финал, трябва нещо да се направи. Да се измисли, да се подготвим за това нещо. Не забравяйте, че това е песента. И тя свършва кога? Когато излезем от сцената. Проблема е, че не разбираме италиански. Да, може да е логично. Да, може да не е. Не мога да го оценя. Беше, да, така, но не знам дали е хубаво или лошо. Да, тук е. Друго, какво ще кажете? Добре. Аз не съм го виждала до сега така толкова да бъде активен. Направо мен ми отбя главата. Аз не знам какво пее на италиански, обаче просто ме накара да го почувствам. Добре. Беше направо стояне... много хубаво. Видяхте ли му котешките лапи в началото? Да. Това е от пианото. Не. Това е от трезвото. Много мислиш, разбираш, там много мислиш. Пия на ръке да виж как ще ти измине. Така. А не кажа, не сме сега. Майка ти пише какво ще кажа. Къде го бреги? Не стана ли малко равно преди две куплета? Еднообразно. Малко бяха прекалени накрая жестикулациите. Да, защото той трябваше нещо да излезе от ситуацията. Той почва от самото начало. И къде? Прехвърча ли тук? Какво ще прави? Прекалена силна жестикулация, нямаше градация. Как да го Не, то и имаше, ама вече беше изнасилен. И ковбоеца тук. Така. Нали казахме, че сцената свършва тук, защото ще там вече. През цялото време се отземе. Накрая малко мръдна напред, трети куплет, разви малко, точно трети куплет случай. Ляво-дясно имаше. Никой не забеляза микрофона в ръката накрая. Да, аз не разбрах, що го вдигна. По навик. За фалцета ли? Не знам, просто по навик. Но с това вече с предаването. Окей, прави какво знаеш. Само главата ли? Не, може нещо по-скромно. Главата ти накрая отпускаш надолу. Да, смисъл без да правя това. Да, без цялото, не от кръст. Добре. Айде да питаме. I'm happy. I'm happy for you. Чакай, ние не знаем, че свършва песента. Може да има още 3 куплета да повториш в всеки случай. Още веднъж? Ние ще ръкопляскаме с това. I'm happy for you. Да. Примерно. Да, точно така. Има една монотонност, която засилва цялото усещане и все пак ще го има това нещо. Ето виж, правилно го ударете.
нещо, не го отчиташ. Движението си. Ако по някакъв начин, първо с кръчето, после може би с ръката, после с това, и градираш, ще даде още нервост. Може и малко по-късно, може би, не знам, трябва да помислиш за тези неща. Добре. Акцентите са важни неща. Те разнообразяват цялата работа. Когато имате такива неща, отчитайте ги. Тези хора свират с вас, не за вас, с вас. Това е песента. Всичкото. Миря.